Добро утро! Добро утро и добре дошли на всички в Църква Светлина на света. Готови ли сме да се изправим и да призовем името на нашия Бог? Готови ли сме да се срещнем с Създателя и Спасителя си? Господи, Твоята църква, Боже, застава пред Тебе. Татко Небесен, Твоята църква е тук, за да се срещне с Спасителя си, за да му даде почет и слава, за да извика Алелуя, защото само Ти си Бог и няма друг, защото Ти беше този, който предаде себе си за нас. Ти беше този, който се отказа от всичко, Господи. Остави славата си в небесата и дойде на тази земя, за да платиш за нашия грях, за да ни изкупиш. Господи, преди 2000 години Ти остави всичко в небето и слезе на тая земя. Обаче днес, Боже, ние знаем, че Ти си тук. И ние не искаме да си оставил всичко в небето. Ние искаме да си тук точно като Бог и като Господар. Ние искаме да присъстваш в събранието ни като този, който е Господарят, като този, който избавя, като този, който изцелява, като този, който постановява волята си. Боже, искаме да присъстваш в събранието ни, за да имаме възможността да се насладим на присъствието Ти и да почувстваме, да осъзнаем, че единствено и само когато сме в Теб, единствено и само когато сме с Теб, има смисъл. Има смисъл да бъдем на тая земя. Идваме пред Тебе, Боже, с искрени сърца. И аз знам, че Ти искаш ние да бъдем пред Теб с искрени сърца. Но колко повече искаш те да бъдат чисти. Точно заради това сега идваме с искрени сърца и Ти казваме: Господи, прости ни. Господи, прости ни всеки един дълг. Прости ни всяко едно прегрешение. Примахни от нас всичко, което ни очерне и ни дай от Твоята сила. Нека Твоята кръв да бъде поръсена, Боже. Да бъде поръсена върху нас и тогава наистина ще бъдем с сърца очистени от лукава съвест. Тогава наистина ще можем да погледнем към начинателя и усъвършителя на вярата ни. Господи, искаме Твоето Слово в събранието ни. Искаме Слово от небето в събранието ни, Господи. Защото Словото Ти е онова, което е добро за наставление и поучение. Защото Словото Ти е онова, което е добро, за да ни насърчи, да ни изобличи, да ни настави, за да бъдем съвършенно приготвени за Теб. За да може наистина Твоята невяста да бъде без петно и без бръчка. Господи, благослови Словото Си. Изливай, Татко Небесен, всичко това, което си приготвил. И извършвай волята си. Аз благославям всеки един, който е в събранието ни, Боже. Благославям хвалението. И искам всички заедно да издигнем глас и да благословим България. Господи, молим Те, Татко, за нашата страна. Боже, молим Те, Ти да бъдеш Господаря на тая страна. Боже, молим Те, Ти да бъдеш този, който да работиш в сърцата на хората. Ти да бъдеш този, който да ги призоваваш в спасение. И Ти да бъдеш този, който да ги преселиш от царството на тъмнината в царството на Твоят възлюбен Син. Господи, извикваме България за Тебе. В името на Твоят свят Син и наш възлюбен Господ и Спасител Исус Христос. Амин. Купи с любовта си блага.
За нас. Винаги изпитана помощ в беди. Затова няма да се оплашим. Ако би се и земята поклатила, и планините се преместили всред моретата, ако и да бучат и да се вълнуват водите им, и планините да се тресат от надигането им. Бог е прибежище и сила за нас. За нас, за вярващите, за уповаващите, за обичащите, за покоряващите се на Бога. И Той е прибежище, Той е сила, Той е защита, Той е помощ във време на беди и на трудности. Не че няма да дойдат трудности. Ще дойдат, но когато дойдат трудностите, те няма да ни погубят и няма да ни сломят. Дявола изпраща зло, за да ни съсипе, а Бог го използва, за да се прослави. Дявола изпраща зло, за да ни унищожи, а Бог го използва, за да ни прави по-силни във вярата. Смъртта беше изпратена на тая земя, за да влезе във всеки дом и да унищожи всяко първородно в Египет. Да, ангела на смъртта беше изпратен, за да влезе във всеки един дом в Египет и да вземе живота на всяко първородно, но понякога е толкова хубаво да можеш да кажеш, но не влезе във всеки дом. Имаше домове, в които той не влезе. Имаше домове, в които първородните си останаха живи. И това бяха домовете на Божиите синове и дъщери. Онези, които бяха белязани с кръвта на жертвеното агне. Дори да има изпратено срещу теб или срещу мен зло. Дори да има изпратена срещу теб безработица, болест или дори смърт, ако твоят и моят живот са белязани с кръвта на Божият агнец, Господ Исус Христос, ако си запечатан и подпечатан с печата на Святия Дух, ако живеем живот по Неговата воля и за Неговата слава, нито едно зло, нито безработица, нито дори смърт ще те навредят. Защото нито едно оръжие, скроено против теб, няма да успее. И нито един език, който би се повдигнал в съд против теб, няма да устои. Защото Бог
е прибежище и сила за нас, за теб и за мен. Винаги изпитана помощ беди. Нека да хвалим нашия Бог, защото Той е твоето и моето прибежище. Исусе, спаси ме, цар на всичко си ти. Исусе, спаси ме, цар на всичко си ти. Завинаги ще бъда с теб, Исусе. И в живот, и в смърт, аз съм твой.
Всичко, що диша, нека хвали Господа, защото Бог е прибежище и сила за нас. Винаги изпитана помощ в беди. Данаил беше угоден на Бога човек. Точно заради, защото никога не направи компромис с вярата си, имаше дързост и беше смел. Знаете, един ден той застана на кръстопът. Дали да се покори на заповедта на царя, на забраната на царя, или да продължи да служи на своя Бог. И той не се замисли много. Отвори прозорците към Йерусалим, коленичи както винаги и принасяше молитви три пъти на ден за своя Бог. И заради това трябваше да бъде хвърлен в рова с вълвите и да бъде изяден. Но колко е чудесно понякога да можеш да кажеш но. Но това не стана. Вълвите не се покориха на своя инстинкт. Вълвите не се покориха на своя глад, а се покориха на своя Създател, който изпрати ангела си, за да затули устата на вълвите. Една история случила се преди хиляди години, описана в Стария Завет. Но всъщност преди няколко дни аз прочетох подобна история, станала не преди хиляди години, а много скоро. Някои хора дори сред нас са живяли в това време. История случила се по времето на комунистическия режим в лагера в Белене. И аз бих искал да ви я прочита. Случи се следното. Освен ямата с плъховете, съществуваше и яма с кучета. Тя бе около 3 метра дълбока, 10 метра дълга и 6 метра широка, където Китов, лагерният началник, оставяше затворници да бъдат разкъсани и изядени от кучетата. Ямата не бе покрита и в нея имаше голям брой кучета. Оставени да изгладнеят до такава степен, че започваха да се хапят помежду си. Ужасното зрелище се разиграваше в присъствието на много от затворниците, началниците на лагера и охраната. Един ден Китов отдели колегите Трифон Димитров и Иван Игов за демонстрация в кучешката яма. По време на арестуването му Димитров бе последният главен редактор на евангелския седмичен орган вестник Зорница. Поради забележителните си духовни качества той имаше висока репутация. След осъждането му при закрити врата в София с 8 годишна присъда бе изпратен в Белене. Игов бе баптистски пастир във Варна, Пловдив и София. Също докаран след осъждането му при закрити врата в Белене. Китов ги смяташе за непоправими врагове на режима, както и останалите пастири, защото не можеха да изпълнят дневната си норма, не уважаваха неговите заповеди, молеха се преди ядене и говориха с другите затворници за Бога. Когато охраната дойде да съблече Димитров и Игов, те сами свалиха окъсаните си дрехи и без съпротива се оставиха да ги хвърлят в ямата. Очакваше се кървава сцена. Но, колко е хубаво понякога, че можем да кажем но. Но се случи нещо друго. Двамата пастири коленичиха в средата на ямата и започнаха гласно да се молят. Кучетата не ги нападнаха, а се свиха по ъглите и започнаха да вият зловещо, като че ли невидима ръка ги притискаше. Настъпи раздвижване.
Охраната показа признаци на голямо безпокойство. Китов, който следеше сцената от разстояние, се паникьоса. Беше невероятно положение. Той заповяда на Найденов да прекрати зрелището. Игов и Димитров бяха откарани отново в работната им група в бараката на обекта. Там, заедно с останалите затворници, те благодариха на Бога за чудното си спасение. Неочаквано обаче вратата на бараката се отвори и четирима надзиратели, които бяха присъствали на това чудо, просълзени, влязоха вътре и попитаха какво трябва да направят, за да приемат вярата. Игов се помоли с тях и ги кръсти в една малка яма, пълна с дъждовна вода до бараката. Останалите затворници наблюдаваха мълчаливо. За всички трябва да е било вълнуващо събитие. Присъствието и намесата на Бога бе явна. Могъществото на Китов бе сломено. По-късно тези четирима надзиратели бяха уволнени и принудени да напуснат острова. И това е само едно от многото чудеса, които Бог е извършил в това време в затвора в Белене. Аз искам да го споделя с вас, искам да го кажа, за да може ти и аз да бъдем насърчени. Че Бог е същият Бог, когато затули устата на лъвите. Че Бог е същият Бог вчера, днес, в този момент, сега, когато ти и аз сме тук на тая земя и завинаги. И Бог продължава да върши чудеса и знамения. Бог иска да продължава днес да върши чудеса и знамения. Бог иска Святия Дух да продължава да затвърждава и да потвърждава Словото Му с чудеса и знамения. Бог иска ти и аз да продължим да следваме Него и да бъдем безкомпромисни като Давид и като хората, които са били в Белене, нашите братя и сестри. Защото Бог иска да продължаваме да пишем книгата Деянията на апостолите. Това е единствената книга в Библията, която няма финал. Точно заради това, защото Бог иска да продължава да върши чудеса и знамения. Бог иска да продължава да прави чудеса и знамения за теб и за мен и чрез теб и чрез мен. Защото е същият вчера, днес, сега, в този момент, когато ти и аз живеем и завинаги. Защото Бог е прибежище и сила за нас. И винаги изпитана помощ беди. Oh,
Святий, святий,
Какво да кажа?
Наистина няма друг Бог като Него. И точно това е причината, поради която ние се събираме. Можете да седнете. Преди да споделим Словото, една душа искаше да прослави Бога, може да излезе с детенцето. Искаме да благодарим на Бог за това, че беше с нас. Наложи се да оперират Тевчо. На ръчичката имаше едно образование. Най-лошото беше, че като влезахме в болницата, се съмняваха за злокачествено. Но Бог направи така, че да е доброкачествено и всичко му е наред. За което му благодарим. Вярвайте в молитвите си. Когато идва проблема, не е толкова страшен самия проблем. Страшното, ако не знаеш как да го принесеш на Бог и как молитвата да промени ситуацията. Бог може. И най-тежката диагноза, докато стигнеш до, ако щете до лекаря, до операция или след операция, всичко да бъде добре. Защото Бог може да го прави. Тази сутрин обаче това, което искам да споделя, е доста тежко слово. Чували ли сте за твърда храна? Нали сте чували? Може би такава ще бъде тази сутрин. Говорихме за Божията любов. Златният стих на Библията казва, защото Бог толкова възлюби света, че даде Своя единороден Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Бог люби всички. Доказа любовта си, че е най-голяма, като даде живота си. Дойде в плът и умря за нашите грехове, за нашите беззакония. Живота му беше отнет. Онова, което Бог очаква от човека, когато открива любовта си към него, е и той да му отвърне със същото. Затова и голямата заповед в Божието Слово е да възлюбим Господа нашия Бог с цялото сърце, цялата си душа, всички си ум, всичката си сила. Това е очакването на Божието сърце. Той е пълно с любов към нас и иска да се напълни с любов от нас към Него. Това е, което Бог иска да му отвърнем. Ако нашата връзка и нашите взаимоотношения с Бога са изградени на любовта, възможно ли е да възникне криза? Възможно ли е да има духовна криза тогава? Възможно е, мили брати и сестри. И това е целта на това послание тази сутрин. Това, което ще споделя от Божието Слово, е всеки да може да намери себе си, да види къде точно се намира. Ще хвърлим един бърз поглед върху 2 и 3 глава от Откровението. Това са посланията към 7-те църкви. Някъде там се намирам аз, някъде там се намираш ти. Просто трябва да бъдете честни пред себе си. Ние ще говорим за духовна криза, но по-важното за мен е изхода. Как да излизаме от нея? Разбира се, добре е да ни влизаме в нея. Но, ако това се случи, ако вече се е случило, да знаете как да излезете от тази криза. Божията слава и Божията сила са винаги на разположение. Бог е същия. Той не се променя. Обаче,
онова, което се променя, сме ние. Нашето отношение към Бога и оттам се променя и действието на Божията слава, на Божията сила в живота ни и в църквата ни. Вижте сега първата църква. Откровение чета втората глава от първия стих. Той е ангела на Ефеската църква. Кой е ангела? Това е пастора на църквата. Те са ангелите Господни, до които първо Бог отправя Словото, а те трябва право да го изложат пред църквата. Това, което ще направя тази сутрин и аз. Това казва онзи, който държи седемте звезди и десницата си, който ходи сред седемте златни светилника. Знае твоите дела, труда, търпението ти и че не можеш да търпиш злите човеци и си изпитал онези, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжливи. И имаш твърдост и за моето име си издържал и не си се уморил. Но имам това против тебе, че си оставил първата си любов. И тъй, спомни се откъде си паднал, покай се и действай според първите си дела. Ако ли не, ще дойда при тебе скоро и ще вдигна светилника ти от мястото му, ако не се покаеш. Но имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мряза. Който има ухо, нека слуша. Дано тази сутрин да има чуваемост. Аз знае, че всички имаме уши. Но е много важно да има чуваемост, да се чуе това послание, да поискаме да го разберем. И след това да постъпим според както той идва до теб. Който има ухо, нека слуша какво говори духът на църквите. На този, който победи, ще дам тъде от дървото на живота, което е сред Божия рай. Позволих се само това послание към първата църква да го прочита цялото. А от другите ще прочитам само онова, което Бог има против самата църква. Ефес. Бог знае делата на църквата. Когато огъня на Божията любов и любовта на църквата към Бога е горяла, тя извършила много дела на благовестие, на социални дейности и всякакви други, които могат да ви дойдат на ума. Бог знае труда, който е извършен за него, Бог знае търпението. Обаче искам да ви обърна внимание на две неща, които ще потрябват после, ще ги видим другите църкви по друг начин. Вижте Ефеската църква, която още гори в първата любов, тя не може да търпи злите човеци. Първо, тя изпитва и проверява всички онези, които се наричат апостоли и ги намерила лъжливи и ги отхвърляла. И второ, но имаш това добро, че мразиш делата на николаитите. Това е друго учение, което виждам и по-късно се вмъква в църквата. Забелязвате ли? Това е добро, Божите учи, добро е за църквата, че мрази други учения. Какво обаче има, какъв проблем възниква в Ефес? И тук е думата на Бог. Имам това против теб, че си оставил първата си любов. Искам да уточни първо. Какво означава първата любов? Първата любов означава голямата любов. Онази любов, която е на първо място. И разбира се, ти можеш да обичаш и други неща. Обичам Бог. Аз обичам и съпругата си.
Но ако трябва да избираш кой голямата любов, ели съпругата, ели децата, ели парите, ели нещо друго, хоби, някакво, или Бог, кой е първата и голяма любов? Първата любов означава, голямата любов означава на първо място. И всеки човек има време, сили, възможности и дава всичко от себе си за първото, най-важното. Така е било в Ефес. Но ето, че тук се е получило пробив. И аз още от начало искам да ви обърна внимание. Забележете къде дявола иска да пробие. В една личност, едно семейство, една църква. В любовта. Той направи пробив в първата любов. Първата любов, да направиш пробив, означава тя да отиде на второ, трето или четвърто място. Разбирате какво означава първата любов? Втората мисъл, върху която искам да спра внимание. Остави! Любовта никога не се забравя. Любовта не можеш да я забравиш. Любовта не можеш да я загубиш. Любовта можеш да я оставиш. Оставянето е съзнателно действие. Ти знаеш какво правиш. Докато ако ти загубиш или забравиш, това е човешко. Може да се случи по независещи от тебе обстоятелства. Но да оставиш е съзнателно действие. Ефес остави първата си любов. Позволи на нещо друго да стане първа, голяма любов. Знаете ли, тук добре е да направим пак едно уточнение. Когато човек идва при Бога, най-напред трябва да дойде вярата в Бог, че Него го има. Това става чрез Божието Слово, ако щете и чрез творението и всичко онова, което в света, в който ние се движим. Бог говори по много начини. Той се открива по много начини. След като повярваме, че го има Бог, след това научаваме причината, поради която ние не го познаваме, защо сме отделени. Чуваме истината за греха и тогава чуваме истината за спасението от греха. Името Исус. Идвайки при Бога, научавайки истината за Божията любов и явена чрез името Исус, няма как нашето сърце също да не започва да се влюбва в Него. Особено когато ние се покаем, особено когато кръвта му ни умие и очисти и дойде радостта на спасението, а после Божията любов бива излята в сърцето ни чрез дадения нам Святи Дух. И ти започваш да обичаш и Бога, и човека с божествена любов. Ако разбира се и позволиш да се разви, да се разви означава да не е сляпа, да я направиш проницателна и просветена, като позволиш на Божието Слово и Духът на Словото да извърши това действие в живота ти. Така започва. Сега, има и тук възниква един проблем. Това е търсени, докато Божията любов бива излята в сърцето ни. Обаче някой в търсенето си на Бога не стига до там. Тоест, да направят Бог голямата си любов или първа, на първо място да стане Той. Те повярват в Бога, приемат Христос за личен спасител, но не отиват до край. Винаги оставят нещо вътре в себе си. Ей така, може би само те си го знаят. Разбира се, давам ви пример с Юда Искариотски. 12 души Исус повика при себе си.
11 от тях го направиха първата и голяма любов в живота си. Но коя беше първата и голяма любов на Юда? Сребролюбието. Парите. Той никога не позволи на Бог да стане първата и голяма любов в сърцето му. И онова, което искам да ви предупредя и да ви предпазя, е, че ако ние не го направим, има един проблем. Винаги човек е готов да жертва всяка друга любов, втора, трета, четвърта, в името на първата. Това направи Юда. Защо предаде своя Господ? Защото любовта му към парите беше по-голяма от любовта му към Исус. Той вярваше в Исус. Той обичаше Исус, иначе не би го следвал. Разбира се, имаше и корист в неговото следване. Той печелеше от това следване. Обаче вижте, в един момент първата му любов, любовта му към парите, предаде своя Господ. Той жертва любовта си към Бог. Жертва своя Господ. Разбира се, той нямаше това вътре в себе си, че когато предаде своя Господ, той ще бъде убит, ще бъде опозорен. Не, не. Той си мислише, както друг път, той ще използва Божието, Божията сила в себе си и ей така, по един тънък начин, ще се измъкне от тях. Е, не се случи. Опозориха го, той го видя, как го биеха, как се подиграваха, а той стоеше безмълвен, Исус. Тогава дойде болката в сърцето му и каза, съжалявам, отиди при свещениците, върна и парите и каза, съжалявам, че предадох невинна кръв. Но народът го е казал след дъжка чулка. След като извърши предателството, след като вече процеса започна да тече необратимо. Това е единия момент, в който човек може да тръгне, да търси Бог, но търсенето трябва да продължи до тогава, докато усетиш огъня на Божията любов да запали и твоя дух, твоята душа и твоето тяло. Не по-рано, не спирай! Мила църква, обърни внимание, мой братко и сестро, до къде си стигнал в търсенето си на Бог? Запали ли се този огън? Гореше ли сърцето ти, душата ти, любов към Бога, която ти изгаря ден и нощ? Където и да си ти мислиш за Него, където и да си сърцето купне за Него, до там трябва да продължи търсенето. След като го намериш, след като този огън се запали, той стане първата и голяма любов, онова, на което трябва да внимаваш, е да не го угасиш. Само ти можеш да го направиш. Никой друг, нито съпруг, нито съпруга, нито деца, нито родители, нито този пастир, онзи пастир, нито тези вярващи, онези вярващи, нито тези обстоятелства или онези обстоятелства. Никой! Това е решение на твоето и моето сърце. Как стана това упадане? Как те оставиха любовта си? Аз ще ви дам един пример от нашия живот. Преди 90-та година тази църква имаше вторник служба, проповед, сряда имаше молитвено. Човек, който биваше, който трябваше да води, дали ще бъде дякон, дали ще бъде пастира,
той прочиташе някой псалом, казваше от 5 до 10 минути нещо и църквата един час поне се молеше. В петък имаше смесено богослужение. Половината, половин час проповед, половин час молитва. В събота вечерта имаше младежко или събиране по домашни групи. Някой в понеделник се събираха, някой в четвъртък се събираха. Но предимно имаше младежко, като в младежкото участваха и възрастни. А когато започнахме в църквата, знаете ли, понякога младежкото имаше толкова присъстващи, колкото сме тази сутрин. Млади и стари, младите го водиха. Имаше, избирахме младежки ръководител, той водеше. В неделя сутрин от 10, редовно богослужение, както тази сутрин, и неделя вечер 5 часа. Понеделник и четвъртък предимно ходихме, събирахме се млади, общувахме си, ходихме на посещение при възрастни хора. Работихме, като помагахме на възрастни хора за тяхните нужди, задоволяването на тяхните нужди. Знаете ли, никога никой не ни научи на това. Ние просто го усещахме. Младите, които бяхме. Ние бяхме една група, специално аз, където обитавах една група от 5 до 7 човека. И се събирахме всеки ден. Интензивен живот. Няма как да се отпуснеш. Сърцата ни горяха. Имаше молитва. Научихме да се молим. Ходихме, общувахме всеки ден. Вижте какво стана след 90-та година в църквата. Лека по лека народа влезе. Прави ли ви впечатление, има днес църкви, които само неделя сутрин имат служба, една служба. Някъде две, както е тук. Обаче аз наблюдавам, примерно сряда, идват не повече от 30% от църквата. Нека са 35 до 40%. Това е. Другите идват само неделя. Но и още едно наблюдение. Прави ми впечатление, че някои и в неделя отсъстват. И се питам, Боже мой, тези хора кога се хранят? Как се храните? Някои казват, о, в домовите? Повярвайте, позволете ми да се усъмня в това. Няма значение каквото е образованието. Няма значение каква позиция вземаш или който и да си. Аз ще ви дам само един пример с Филип и етиопския скупец. Ако трябва да го приличим като ранг, който вземаше той в царството, това е като на министър на финансите днес. Това беше неговия ранг. Той е бил в Ерусалим на поклонение, на служение, приел е живия Бог на Израел, като свой Бог и четеше Словото. Вижте, това е образована личност, високоинтелигентна личност, богата личност, висока, всичко, което е най-добро, той го притежаваше. Обаче, когато четеше Божието Слово, Божият Дух подбуди Филип, дякон, един обикновен човек, и му каза, придружи тази колесница. И когато придружи колесницата, той чу, че този човек разсъждава и чете върху пророк Исаия. И го попита, ами, разбираш ли това, което четеш? Що за въпрос? Аз ако ви попитам, не бихте ли ми се обидели да кажеш, чакай, ти за какъв ми вземаш? Обаче Филип зададе този въпрос, защото Божието го подбуди. И вижте колко честен беше скупеца. Ами както го разбира, ако някой не ми го обясни? И тогава Филип като влезе, като започна от пророк Исаия, благовести му Христа. И този човек повярва, забележете, той четеше това слово. Сигурно го е чел много пъти, но никой не беше му го обяснявал.
така както трябваше да бъде обяснено. И когато той получи божествено разяснение, чрез Филип, той беше готов, спасение получи. И в това време минаваха покрай вода, видяха много вода и той каза, какво ми пречи да се кръстя? Ами, ако вярваш, от все сърце няма проблем. И тогава слезаха, Филип го кръсти и с купеца си отиде възрадван, а Филип там, където Бог го заведе. Какво искам да ви кажа с това? Как става така, мили души? Аз много се притеснявам. Казвам ви откровено, казвам, ако един път, втори път, може би това е третия. Дано не ви дотегне. Много ми притеснява, когато някой ми каже, няма време, бе, брат. Нямаш време за църква. А в църквата, вижте какво се върши. Има 4 стълба, върху които зависи успеха на една църква. Това е в Деяния на апостолите, 2 глава, 42 стих. А те постоянствуваха. Кои? Църквата. Постоянствуваха. По учение на апостолите. Божието слово. Не така, както ти го разбираш. Така, както този, който Бог изпраща тук, да приемете това разбиране. То може да се различава. Второ, общението един с друг. Нямаше как всеки ден да се събираме и да не се познаваме. Тогава църквата беше някъде около 250-300 човека. Вижте, това беше в онова време. Когато бяхме гонени и притискани, ние бяхме не малка църква, голяма. 250-300 души. И се познавахме. И се обичахме. Няма време за слово. Няма време за молитва. Няма време за общение. Защото това се прави в църквата. По учението на апостолите, общението, молитвата. Всяко богослужение ги има тези неща. Всеки има възможност, докато трае хвалението, той може да се моли. Слушайки текстовите на песните, които подбират младите, те не са случайни. Те имат много хубав, дълбок смисъл. И ако вие разсъждавате, вместо да си гледате часовниците, по-добре слушайте текстовите и те ви помагат как да изразите онова, което чувствате в сърцето. Това е целта и на хвалението, поклонението, благодарност към Бога и Господната вечеря. Първата църква постоянстваха в това. Ние започнахме лека по лека да го разреждаме. Да оставиш първата си любов, забележете, много тънко е това. То не става от раз. Дяволът не идва брутално. Той е най-бруталната личност. Но той знае, че ако дойде брутално върху тебе, ти ще се усетиш, бързо ще се опомниш, ще извикаш и Бог ще ти помогне и толкова. Повече няма да има допер до теб. Затова неговата тактика, неговите замисли са точно тези. Технично, тънко, внимателно, бавно. Първо да удари любовта ти. Забелязвате ли? Пак продължаваш да обичаш Бог. Ти пак си вярваш в Бога. Но вече той не е на първо място. Не е на първо място означава, е, са тая вечер мога да ни дойде на църква. Ма аз имам толкова много работа, бе, брат. Срещах в Раднево някои души. Не съм го виждал цял месец. Брат, какво става? Е, брат, работа. Много работа. Ми добре де, как? Цял месец.
О, брат, аз си вярвам в Бога. Аз си обичам Бога. Мини месец-два, пак не го виждам, пак го срещам. Какво става? То стана практика това при теб. О, не, няма такова нещо. Аз пак си вярвам, много работа. Какъв е проблема? Този човек, вече Бог не е първата му любов. Бог не е голямата му любов. Аз не мога да повярвам, примерно двама млади, когато се обичат преди да се оженят. Ей, Бог, преживял съм го, знам. Моята съпруга тук ще каже. Всеки ден се срещахме. Няма как да ни се срещнем. Няма как да ни се определим срещи. И знаете ли, ако сме казали в 6, аз 5, 5 и половина съм там. А моята съпруга винаги закъсняваше. Хем го знаех. И пак отивах рано. Сърцето ми е там. Нек ли някой път по-рано дойде? Случва си се и това, но заради тези няколко пъти си е струвало да чакам. Вижте, това е любовта. Аз не мога да си помисля, че днес няма да видя любимия човек. Ти правиш всичко, ти жертваш всичко. Това е любовта. Това е голямата любов. Това е голямата любов към Бога. Днес, сряда. Брат, късно е. И едно време беше късно. Интересно, същото време се събирахме. Пак 6 и половина вечерта. Възрастни хора идваха. Шатни, гладни за Словото. И тези, които са жадни и гладни и обичат Бог днес и Той е първата любов, за тях няма сряда, няма петък, няма четвъртък, няма 6, няма 8, няма 9. Те просто са жадни. На тях им е драго, че са при този, когато обичат душата им. А и Бог знае как да ги възнаграждава. Но забелязвате ли първото нещо? Първият пробив. Къде иска дяволът да удари? Любовта, нищо друго. Всичко останало, което сега ще прочетем, то е следствие. То е резултат. И въпреки, че с една дума мога да го кажа, аз искам да ги проследим набързо, за да можете да видите начина, по който дявола работи, за да знаем неговите замисли, да знаем каква е стратегията му, да знаем какви са плановите му и да му кажем чао. Всеки един от нас, който иска да види себе си пред небето, който обича себе си, живота си, да се сбогуваш с дявола наистина. Има един призив за покаяние. Когато Бог казва към църквата, имам това против тебе, че се оставя първата си любов, има и призив. Спомни си как си приел. Спомни си как се почна. Какво се е променило? Бог е същия, църквата е същата, промяната е в тебе. Само в теб. Само в мен. Никой друг. И тогава казва, спомни си и покай се. Това е призив. Имаме ли ухо тази сутрин да чуем? Ако ти си отпаднал от първата любов или въобще не си стигнал до нея, вижте какво Бог казва тази сутрин на сърцето ти. Сини мой, дъщи мой, покай се и върши първите си дела. Спомни си огънят, който гореше и те буташе напред. Знаете ли, винаги ще имаме някакви грижи, някаква работа. О, някой да ни помисли сега, че когато ги казвам тези неща, аз не искам бизнесмените да успяват. Желая повече от всичко да има много бизнесмени. Богати хора, обаче чуйте цената. Никога, никога не прави нещо за сметка на първата ти любов.
никога не прави нещо за сметка на голямата ти любов. Никога не позволявай нещо да измести първата любов и тя да стане втора, а нещо друго да стане първа. Това е проблема. Против това казваме не. Против това Бог казва не. И казва, покай се, ако сърцето ти се е променило нещо. Такива случаи, знаете ли какво казваме? Няма любов в църквата. И Богу, винаги когато кажа тази дума, си спомням една картина в живота ми. Бяхме млади още. Преди доста години посещавахме един дом. Там се събирахме нелегално тогава. Интересното беше домът, в който се събирахме, сестрата, когато влизахме, случвало ми се някой път един ден да прескоча, да не мога да отида да я видя. Тя беше възрастна жена, почти безпомощно състояние. Обаче онова, което започна да ме дразни, е, че всеки път, като отивах, тя казваш, ей, няма любов. Така чух няколко пъти и все се чувствах гузен, виновен и другите. Така се чувствахме. Но един ден се разсъждавах и казах, чакай бе. Седнахме и казах, мила сестро, аз всеки ден идвам в твоя дом. Мъж да е за 5 минутки, за 10, за час, понякога часове сме стояли, молили сме, разисквали сме, но съм намирал време. Лишавал съм семейството си от това общение, за да дойдем да те насърчим, да те подкрепим. И ако примерно един ден отсъсвам, нямало любов. И аз тогава я попитах, ти да си спомниш, ти да си отишла при някой от нас, защото имаше моменти, когато тя беше добре и ходеше. Обаче прави ми впечатление, че у нас не идваше. Не отиваше в някой от тези хора, които посещавахме, а си ходеше при нейни си. Няма никакъв проблем. Обаче ние нямаме ли право да кажем същото сега? Няма никаква любов. Не, не, не. Любовта не е егоистична. Божествената любов е даваща. Тя не е консумация. Тя не е, как да кажа, един брат казваше, смукач. Тоест, тя е, която само да се смуква. Не. Божията любов, когато изпълни човешкото сърце, тя е даваща. Независимо дали ще ти отвърнат със същото. И повече тази сестра този въпрос не го повдигна. Така че, мили души, Бог да ни помогне в това първо послание. Всеки един от нас да провери любовта си. Е ли тя гори? Е ли тя е първа? Е ли тя е още голяма? Няма значение кога си повярвал, от колко години. Ако ти се обърнеш назад и с носталгия се спомнеш началото, имаш проблем. Защото днес любовта ти би трябвало да гори много по-силно. Днес любовта ти трябва да е по-проницателна, по-просветена, още по-даваща. И ако това не е така, ти трябва да знаеш, че нещо си разместил местата. Но призива е покаяние. Това е начинът да си върнем. Това е изход от тази криза. Тези, които ще чуят този призив, тогава следващото послание към Смирна. Това е втората църква, обаче към която Бог няма забележки. Няма изобличени. Там няма имам нещо малко против теб или нещо против теб. Не. Църква, която чуе призива на Бог, покай се, той е обличан със силата си. И тя може да издържи на всичко. Да останеш в първата си и голяма любов, вижте, това може да стане за сметка на материално богатство. Нека да ви го прочета. Той ангел на Смирнинската църква пиши, така казва първи и последния, който стана мъртъв и оживя. Знае твоите дела, твоята скръб, сиромашия, но пак си богат.
как сега, хем сиромашия, хем богат. Означава, че Бог има грижа за твоите ежедневни нужди. Храна, облекло, подслон. Имаш добра работа, с добри доходи. И тя е определено време. 8 часа, примерно 8 часа и половина работен ден. Това е времето, в което Бог ти е отредил ти да се трудиш за прехраната си. И Той ти благославя самата работа, да получаваш достатъчно, за да имаш за храна, облекло, подслон. Ако даде повече, слава Богу, а останалото време да трупаш богатство, богатството е да служиш на Бог и чрез Бог на другите човеци. Това как ви звучи? Можеш никога да не достигнеш до материално богатство. Това не означава, че Бог не може да го даде. Казва, ако изникне богатство, има един проблем. Не прилипявайте сърцето си към него. Тоест, не позволявайте то да стане голямата ви любов. Не позволявайте то да стане първата ви любов. Не. Първата любов винаги трябва да бъде Бог. Моят Бог. Да кажеш, моят Бог, когато обича душата ми, с когото всеки ден ти общуваш и жаден, гладен, тичаш при него, чрез словото, молитвата, общението, църквата и така нататък. Вижте, към тази църква Бог няма забележки. Когато човек чуе призива за покаяние, покаява се, Бог отново възстановява позицията му и той може да издържи. И аз знам, че тогава дяволът става по-брутален. Казва по-надолу, може, вие ще ги прочитате целите послания към църквите. Аз, за да съкратя, да спести малко време, защото е дълго това слово. Затова ви казвам само това, че тези, които чуят призива, покаят се, Божият Дух отново идва и те са под неговата закрила и защита. Независимо какво ще се случи в живота, какви гонения, какви притеснения, ще дойдат. Ето, четохме Белени. И колко още? Знаете ли колко от тези Божи слуги и работници не се завърнаха в домовите си? Знаете ли колко от тях бяха изселвани, тернирвани, прибивани, уволнявани? Да не говорим за семействата. Колко подигравки, колко хули, колко. Обаче, когато Бог е сърцето, всичко е лесно. Не е трудно. Това е Смирна. Това е църквата, която чу призива за покаяние и това се случи. Когато ги разглеждам сега тези послания, искам пак едно уточнение. И тълкователите, когато тълкуват откровението, по-скоро това посланията към тези 7 църкви ги оприличават на 7 периода, през които преминава църквата. Цялата църковна диспенсация, която разглеждаме, се разделя на тези 7 периода, през които преминава църквата. Обаче това са истински реални църкви. Апостол Йоан ги е познавал. Той е познавал и хората. И това са истински състояния, които са били в неговото време. Ами днес? Днес това може да бъде състояние на нашата църква. Да? Днес може да има хора, които са в Ефес, духовното състояние в Смирна и следващото е Пергам. Вижте сега Пергам. Какво е характерно тук? Това е църква, която не прие призива от Ефес да се покаят и тогава, забележете сега какво се случва. Аз пак имам една уговорка с вас, че всеки един от вас ще си ги прочете цялите послания. Тоест, втора и трета глава от Откровението. Аз ще прочета само тези стихове. Но 14 стих, втората глава. Но имам малко нещо против те. Вижте, малко нещо. Колко малко? Ами, имаш там някои, които държат учението на Валам, който учи Валак да поставя съблазън
пред Израилевите синове, за да ядат идоложертвено и да блудстват. И сега чуйте нещо, което ви казах, да обърнете внимание в Ефес. Така също имаш и ти някои, които държат подобно на онези учението на николаитите. Как беше в Ефес? Ти мразиш делата и учението на николаитите, което и аз мразя, и това е добро. Обаче вижте сега тук каква промяна. Първо, ако тук сме, да кажем, 400 човека, 4-5 човека започват да правят някакви компромиси. Е, може и в личен план да го разгледаме. Започваме да правим някакви компромиси. В основни линии ние държим правото. Обаче, нещо се пропуква. Малко започваме да ставаме податливи към някои изкушения. Лесно ни завладяват. Нямаме сила да им противостоим. Е, сега на въпрос ще го правим 5 човек. 400 човек се движат правилна посока. Сега 5 човека е голяма работа. Чувате ли? Компромис. Започват компромисите. И как стана така, че това добро нещо, да мразят телата на николаитите, сега изведнъж, има някои, които вече започват да го приемат това учение. Тоест, лъжливи учения. Няма сега да ви занимавам какво е николаитите. Предполагам, че пастор Божидар ви го обяснява. Но, забелязвате ли компромиса? Вижте, оставяш първата си любов и вече си лесно податлив и слаб към изкушенията. И забелязвате ли, те не идват като ураган всички. Малко. Само няколко души. Само една-две слабости. Само върху едно-две изкушения. Аз ще ви кажа нещо. Обичате ли да лъжете? Вижте колко директно ви задавам въпрос. Ако ви попитам, обичате ли да лъжете, ще кажете не. А ако ви задам по друг начин въпроса, а лъжете ли? Мислите ли, че случайно ви задам този въпрос? Аз през това време, докато съм тук, 2 месеца и половина, аз наблюдавах повече. И онова, което ми прави впечатление, че много се лъжи. И не е проблема толкова това. Проблема е, че няма виновност. Съвестта е спокойна. Никой не идва да каже прости. Излъгах. Преувеличих. Това е проблема. Вижте, малък компромис. Сега голяма работа. Бяла лъжа, нали? Благородна лъжа, малка лъжа. Мили души, бащата на лъжата е дявола. И под каквато да е форма, той е дявол. Истината е силна и достатъчно мъдра, знаеща и можеща да защити себе си. Възможно е да сбъркам. Възможно е да... И даже ми се случи така. Чувам се с пастор Божидар и ми пита, обади ли седи кой си? Да, ма когато ми каза името, аз си помислих за една друга сестра. И казах да. А в същото време тая душа не ми се е обадила. Ама аз не знаех. После разбрах, попитах сестрата, ти така ли си казваш? А, не, вика. И ми каза друго име. Вижте как излъгах. Но го направих от незнание и неразбиране. Но веднага трябва след това да се търси, да се изяснат неща. Прошката е необходима. Да се иска прошка. А вижте компромиса. Сега проблем ще го правим, нали? Не. Това беше Пергам. Църквата, която започват малките компромиси. Съвсем малки, съвсем незначителни. От няколко души тръгват. И тук Бог отново отправя призив. Покай се. Църква в Пергам, покай се. Сега, искам да ви задам един такъв въпрос.
за да можете след това, като се повтори по трети и четвърти, това да остане като една дълбока истина вътре във вас. Ако от Пергам има хора, които ще чуят този призив, за какво трябва да се покаят? Сега, тук е посочено това. Имаш това, че за съблазън, това, което говориш, това, което вършиш, служи за съблазън. Да, осъзнаваш, покайваш се. Второ, така също имаш някои, които държат учението на николаитите. Осъзнаваш го, покайваш се. До там ли е покаянието? Ако вие спрете до тук, това е като едно дърво, което има много клони. Обаче е заразено. Какво трябва да направите? Ако само това се покаяте, за което е записано в Пергам, вие режете клони. Но корените си остават, то пак ще произрасте. То пак ще даде горчиви, отровни плодове. Какво трябва да направим? Трябва да отрежем корените, го измъкнем с корените. Как трябва да стигнем до Ефес? Причината. Как така Пергам, църквата, как стана толкова слаба? Как тази църква, Ефес, която мразеше делата на николаитите, как стана така, че сега някои от тях вече държат това учение? Защо са толкова податливи към тези външни влияния, вредни? Защо са слаби? Вижте покаянието. Първата любов. Когато четете посланията Пергам, Тиатир, Сардис и Лаодикия, и там има призиви за покаяние, вие ще се покаяте за греха, който е посочен в определената църква, но трябва да стигнете задължително до Ефес. До Ефес означава да стигнеш до корена и да го отрежеш. Причината в Пергам за толкова лесно, податливо и вече готовност за малките компромиси е защото са разменени местата. Вече първата и голямата любов не е Бог. И от тук нататък се развиват всякакви отровни плодове. Затова, когато говорим за покаяние, ще се покаяш за грехът на църквата, който е посочен, но трябва да стигнем до Ефес. Първата любов, това е причината. Ако призива за покаяние не бива чут, защото и там Бог каза, който има ухо, нека слуша, що говори към църквите, тогава идва периода на Тиатир. Сега забележете какво е характерно за Тиатирската църква. Това е 20 стих. Но има против тебе това, че търпи жената Изавел, която нарича себе си пророчица, да учи и прилъгва моите слуги да блудстват и да идат идоложертвено. Дадох и време да се покая и така нататък. Забелязвате ли? Най-напред няколко души, примерно 400 човека, 4-5 човека. Е, сега на проблем ще го правим. Обаче, ако ние го подминем този въпрос ликовато, и направим компромиса, и все едно, че нищо не е станало, чуйте, в Тиатир вече пророци и учители излезаха. Вече има и учители, вече има пророци, които започват да заблуждават, започват да манипулират, започват да променят ума на църквата. И те стават голяма група. В Ефес прочетохме, че Ефеската църква, докато е горяла в първата си любов, тя е имала нетърпимост и е изпитвала всякакви хора, които са се считали за пророци, учители и апостоли. Тя ги е проверявала и изпитвала. А чуйте сега. Сега има търпеливост към една лъжлива пророчица Изавел. Имам това против тебе, че търпиш. Жената Изавел, която нарича себе си пророчица, а лесно, като се изпитва, се
констатира, че не е такава. Виждате ли как сега започва? Оставиш първата любов. И от тук нататък вече корените започват да дават горчиви плодове. Малките компромиси, след това тези компромиси се увеличават и отново има призив за покаяние. Обаче казва, тя не иска да се покае. Тези хора не искат да се покае. Но който устои, казва, всяко едно от посланията, винаги ще има всяка църква хора, които ще побеждават и Бог ще си ги възнагради тях. Въпросът е аз и ти да бъдем от тази група хора. И понеже в Тиатир не искат да се покаят, тогава идва периода на Сардис. Казва, чуйте какво е, какъв е упрека. Знае, това е третата глава вече чета. Знае твоите дела, че на име си жив, но си мъртъв. Християни сме. А, че да не съм мюсюлманин, вика. Нищо, че не е стъпил в църква. Нищо, че никога не е чел слово. А, аз съм християнин, по рождение. Аз не съм мюсюлманин, вика. Ми добре ли, като си християнин, познаваш ли Христос? Ами, кой той бе? И почва ми такива въпроси. Да носиш фамилията на баща си и да не знаеш кой е баща ти. На име си жив, но си мъртъв. И сега, забележете какво се случва в Сардис. Сега ще го прочета. Чета четвъртия стих. Но имаш няколко души в Сардис, които не са осквернили дрехите си и те ще ходят с мен в бели дрехи, защото са достойни. Как беше в Тиатир? Малкия компромис. Няколко души само. Няколко души. От голямото множество 4-5 започват компромис. Това е в Пергам. След това в Тиатир, вече това се разраства, става движение, започва голяма маса от църквата да бъдат манипулирани от това лъжливо учение и бройката се намножава. Докато стигаме в Сардис, се казва, има само няколко души. Ама вижте, няколко души, които са с бели дрехи. Значи всичко е вече поразено. Компромис. В Сардис виждаме, но имаш няколко души в Сардис, които не са осквърнили дрехите си. И още държат за първата си любов, за голямата си любов. На име си жив, но си мъртъв. Аз искам да ви попитам. Някъде опитвате ли се да се вместите? Някъде откривате ли себе си в тези църкви, които в момента коментираме? Разбира се, в момента не е необходимо да ми дадете отговор. Добре, после, като се отидете, да прочетете целите послания към Ефес, Смирна, Пергам, Тиатир, Сардис, Филаделфия и Лаодикия. Но тук в Сардис виждаме, че вече малцина са тези, които са останали без да се осквернят. И отново има призив за покаяние. Отново църквата е поканена от Бога да се покае. Онова, което ми прави впечатление, че независимо какво е духовното състояние, Бог не престава да дава възможност и изходен път църквата да излезе от каквато и да е криза. А Сардис виждаме тежка криза вече. Малко са онези будни хора, които са застанали в пролома на църквата между Бога и църквата и ходатайстват и молят Бог за промяна. И Бог изпраща посланието си и казва, покайте се. Ако Сардис, тези, които чуят посланието,
Тогава ще влезат в периода на Филаделфия. А Филаделфия означава братска любов. Това навежда ли ви на нещо? Когато започнах за покаянието, аз ви казах да стигате до Ефес. Вижте сега Филаделфия, откъде се пръкна тази църква? Как така изведнъж братска любов? От име си жив, но иначе си мъртъв, сега изведнъж влизаме в период на Филаделфия. Братска любов означава Божията любов е изляна в сърцето. И ти обичаш Бога, обичаш и ближния. Тоест голямата заповед е възстановена. Голямата заповед коя беше? Да възлюбиш Господа твой Бог цялото сърце, цялото си душа, всички си, всичката сила и втора подобна на нея, което е външния белег за изпълнение на първа, е да обичаш ближния както себе си. Това е братската любов. Това е божествената любов, която се изразява в братска любов. Да, ние сме едно голямо семейство, но ако връзката между нас е братската любов, божествената любов, Божият дух. Това означава, че в Сардис, когато чуват за призива за покаяние, те се покаиват за компромисите, които са правили, те се покаиват за цялото това отстъпление, Тиатир, т.е. Пергам, Тиатир и Сардис, но стигат до Ефес. Те разбират причината. Първата любов. И те не спират до тогава, докато огънят не запали отново сърцето им. Божията любов да бъде изляна в сърцето. Когато Божията любов изляна в сърцето, ти не само на име си жив, но и наистина си жив. Не си мъртъв. Братска любов. Тук в това послание има много важни ключови моменти, които искам да посоча едно или две. Ако църквата гори и Бог е първата любов, белега между нас, че Бог е на първо място и Той е голямата ни любов, е ще бъде любовта ни между нас. Това е белег. Тази любов отключва небето. И когато в една църква гори братска любов, Бог отваря вратите. Той може да вкара света в тази църква. Защото светът ще бъде погълнат от тази братска любов. Ще бъде потопен от тази братска любов. Защото от това се нуждае света. Какво мислите, че търси света? Ходят, търсят богатство, удоволствие и какви ли не придобивки. Всичко това е в името само на една цел – да бъдат щастливи. А истинското щастие е тогава, когато можеш да обичаш. Когато ти имаш любов да обичаш. Някой мисля, че любовта е когато към те показват любов. Знаете ли, уверявам ви, не е истина това. Защото колкото повече се показва любов към тебе, а ти не отвръщаш със същото, ти ставаш все по-капризен, ти ставаш все по-разклесен и идва един момент, когато каквато и любов да покажат към теб, ти си все недоволен. Обаче, когато ти обичаш, да обичаш, да ви кажа, понякога е малко изстрадание. Защото ти се лишаваш от много неща, много придобивки. Ти обичаш въпреки всичко. Обичаш съпругата си, обичаш децата си, обичаш приятелите си, братите и сестрите и така нататък. И ти си готов и ти е драго да показваш любовта си, когато виждаш нуждата на твоя брат, на твоята сестра. Това е братската любов. Второ, имайки малко сила, как мислите, мили брати и сестри? Много често ние се молим, молите си, Боже, дай голяма сила. Святия Дух, това е божествената сила.
Дали е толкова или е толкова, няма значение. Важното той да е в сърцето. Не е необходима огромна сила, за да спечелим света. Необходимо е малко от Божия дух да е вътре в мен. И това е достатъчно. Когато Бог отвори врата, никой не може да затвори. Това е съживлението. Как разбирате вие съживлението? Съживлението е отворена врата. И всичко става много лесно. Поне това мога да ви го кажа наистина от много голям опит. Когато започна 90-та година съживлението, тук Пловдивска област беше пламнал. Някои приписват заслугите на мен и моята съпруга. Не. Определено казвам не. Целият този успех, който постигнахме в Пловдивска област, тогава към Пловдивска област беше Пазарджик и Смолянски област. Това беше Пловдивска. Тогава, когато районирането беше на 9 области. И аз тогава бях регионален пастор тук на Пловдивската област. Успеха не е поради това, че аз и моята съпруга от сутрин до вечер пътувахме, имахме по 3, по 4 служби и така нататък. Не, не. Първо зад гърба си аз имах още двама пастори. Брат Младен, той беше главният пастор, Иван Врачев и аз, трима пастори. И духовният съвет. Те едно към едно никога не застанаха да ми попречат по какъвто да е повод в нашата работа. Ние просто бяхме върха на острието. А онци, който правеше нещата, беше Святият Дух. Уверявам ви, много лесно беше. Просто отивам някъде, качвам се на рейса, срещам една душа, казвам и за Бога и тя веднага тръгва. Качвам се на влака, раздавам брошури, говоря, свидетел съм купето и те веднага наканят и става църква. Там, примерно, тук е в Манолско Конари. Когато започнахме Манолско Конари, нямаше нито една църква там. Обаче чуха шишманци. Дойдоха от шишманци. Чуха ясно поле. Дойдоха от ясно поле. Чуха от Скотаре, Рогош, после от там Полярино, Челъково. Станаха 7 църкви. Ма ние го направихме ние толкова. Ние просто трябваше да бъдем на точното място, на точното време. И това е. Бог искаше да бъдем верни. Цената, която платихме, здравето и материалните загуби. Но бяхме богати, защото имахме Бог и плод от труда ни, който виждахме тези хора, които повярваха. Няма ли го Божия дух? Затвори ли се вратата, колкото и да сте мъдри? Колкото и да сте зряли? Колкото и да сте знаещи? Колкото... Няма резултат. Бог е, който отваря. Но чувате ли Филаделфия? Кога Бог отваря врата? Когато плавне братска любов. Когато Божия дух изпълни църквата. Любовта към Бога е първа и най-голяма. И външният белег е любовта между нас. Край на лицемерието. Край на лъжата. Край на каквото още можете да прибавите като своя лична слабост. Оставете всичко това. Защото Божия дух изгаря това. Ти няма желание да го правиш това. Ти имаш силата да кажеш не на греха, не на дявола. Това е Филаделфия. Сардис, вижте от какво тежко духовно състояние. На име се жив, но си мъртъв. Чули призива, покаяли се, върнали си първата любов, поставили си първата и голяма любов, Бог на първо място и нещата се случват. Вратите се отварят и съживлението идва. Ние ще се молим. Аз знае, че има и днес хора, които ден и нощ, дори не ги знаем кои са. Те молитват за съживлението отново в България. Така както беше изработено онова съживление 90-та година. Колко безимени, стотици хора, ден и нощ. Къде с болка?
къде са с усърдие, постоянство. Господи, дай отворена врата. И онова, което ние забелязвахме, е нашата сплотеност. Любовта, която имахме един към друг. И знаете ли, години минаха. Ето, 15 години ме нямаше. Когато се върнах и виждам някои от старите лица, е, тука гори. Веднага, като че ли никога не сме се разделяли. Любовта си е същата. Същата. Но трябва или ще оставиш и ще сложиш нещо друго на нейно място, или пък ще се покаеш, ще разчистиш сърцето и отново да запали огънят на Божията любов. Ако това не се случи, защото от Сардис някой чуват, тогава идва период на Филаделфия. Това може да бъде в личен план. Твоето сърце да гори от братска любов. Не се обръщайте наляво и надясно и не поставяйте любовта си в зависимост от това дали вас ви обичат или не. Дали на вас ви правят добро или не. Какво ти е? Благодари на Бога, че този дар Божият дух е в теб и той те изпълва с любов към другия, независимо от това какво ще ти отвърнат. Он си, от когото очакваш награда, да ни бъде човек, а Бог. А ти показвай любов. Ти сей любов. Ти всеки ден поливай, разкопавай тази любов. Но нека това да бъде характерно за църквата. Не е една капсулирана църква. Каквото и да стане някъде, светлина на света ги няма. Защо? Трябва да се разчупи това. Когато се молите, не се молете само за светлина на света. Молете се за делото в Пловдив. Когато се молите за България, не казвайте тази страна, не казвайте този град, а кажи и моята страна, кажи и моя град. Да усетиш топлината, че обичаш този град. Да усетиш топлината, че това е твоята родина. Че тук са най-скъпите хора. Вижте, понякога едно обръщение, знаете ли колко много говори. Ако ни обърне внимание на призива, идва Лаодикия. Когато говорим в исторически план за развитието на църковната диспенсация, всички са категорични, че последния период това е Лаодикия. Какво е характерно за лаодикийския период? Това е 3 глава, чета 15 стих. Знай делата ти, че не си студен, нито горещ. Де да беше ти студен или горещ, така понеже си хладък, нито горещ, нито студен, ще те избълвам от устата ти, от устата си. Понеже казваш, богат съм, замогнах се и нямам нужда от нищо. Не знаеш, че ти си окаян, нещастен, беден, сляп и гол. То съветвам ти да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, та да не се виждат срамотите на твоята голота, и блак михлем, за да намажеш очите си, за да виждаш. Онези, които любя, аз изобличавам. И наказвам. Затова бъди ревностен да се покаеш. Ето стоя на вратата и хлопам. Искам да ви попитам. Какво означава Исус да стои на вратата и да хлопа? Означава, че е вън. Нали така? Това означава какво означава тълкованието за Сардис. На име си жив, но си мъртъв. Исус вече е вън. Ами как тогава да си обясним това? Богат съм. Няма по-превъзходно знание от Божието Слово в този свят. Няма учение, няма наука. Няма откритие от какъвто и да е характер или сорт. Каквото и да е, което да надвишава познание и мъдрост Божието Слово. Защото там Твореца, Създателя на всичко това видимо и невидимо, разкрива себе си.
Там Твореца ни разкрива истината за вечния живот, за вечността. Че живота не е до гроба, живота продължава оттатък. А тук живота, който аз живея, ти, то е за да се подготвим за тази вечност. Това знание е чудесно. И то, ако остане знание, има опасност човек да се възгордее. И още нещо. Критерий за духовност. Какъв е твой критерий за духовност? За благоуспяване. Много често някои хора казват, слава на Бога! Бог знаеш ли как ми благославя? И аз викам, как? И започва да ми казва, купих си нова кола, купих си апартамент, купих си нов телевизор, по-хубав от на комшията. Купих си нова кола, по-добра марка от на брата. Направих голяма къща, най-голямата от на всички от църквата. Знаете ли, сега, когато ви казвам, аз имам един пример, точно такъв човек. Вие не го познавате, той не е от Пловдив. Точно такава личност познавам. И такива личности познавам. Вижте, критерий за духовност е материалното благополучие. Как няма да изпаднеш в заблуда? Колко е лесно. Критерий за духовност е да познаваш Бога си. Да усещаш огъня на Божията любов в сърцето ти. Божият дух. Да познаваш гласът му. Да виждаш, да имаш отворени очи, да виждаш делата Господни и Божията любов в живота си днес. Ти имаш отворени уши, за да чуваш гласът му, чрез Неговото Слово и Духът на Слово. И сърце, което да вкусва и да се наслаждава на Божия Дух. Вижте колко различни критерии. Едното е да употребиш вярата си в Бог, само да ти благославя. Благослови ми днес в това. Благослови ми днес в онова. Иди сега е там. Иди пълно, да изцели унеси. Иди се е там, направи онова. Мили брати и сестри, някой мисля, че вярата в Бог е да направи Бог наш слуга. Не. Бог е Творец, Създател и Господ, но няма нищо против да бъде приятел. Иска да бъдем приятели. И приятелството се изгражда на любов. Истинска, чиста, нелицемерна, безкорисна. Така че Лаодикия, Исус е вече вън. И тези хора не знаят това. И това е предимно състояние на последното време на повечето църкви. И аз искам да попитам, твоето състояние как е? Как е, мой братко и сестра? Как се чувстваш ти? Е ли сърцето ти гори от първата и голяма любов, която имаш към Бог? Или вече няма нещо друго, което стои пред Бог? Любовта ти? Обичаш нещо друго? И твоя критерий за духовност, за благословение са само материалните неща. Ако Бог ти благославя в материалното, слава на Бог. Ако не те благославя, той Бог не ме обича. От едната крайност в другата. Да ни бъде. И тук има призив за покаяние. Ако обърнете внимание, ще видите, че когато говори за призивите, за покаяние, има една възходяща в наградите. Може би най-голямата награда е в този период. Лаодикийски. Не знам дали сте обръщани, но тук има и една голяма истина. Аз много обичам това, защото ние живеем в този период. И онова, което трябва да пазя сърцето си, да пазим сърцето и сърцето на църквата, е да ни позволим Лаодикия да влезе вътре. Ние може да преминем тази хладина, може да я усетим, но бързо-бързо трябва да излезем оттам. Тук е да не се манипулираме сами ние, да не се лъжим самите ние. Провери сърцето си, виж горещо ли е или не. Студено ли е? Ако е студено, кажи му, искам горещо сърце и направи което е необходимо. Когато тръгнеш за покаяние, трябва да стигнеш
до Ефес. Филателфия трябва да гори в сърцето ти, братска любов един към друг. И тогава казва, който победи, ще дам да седни на моя престол. А аз седнах отдясно на Отца. Харесвам ги тези думи, защото Бог ясно ни казва къде ще прекараме вечността. Кои сме ние, какви ще бъдем? Не забравяйте, не сме грешка на природата. Не сме случайно творени. Ние сме съзнателно божественото творение с определена цел. Тук, извинявам се, само една минутка ще направя едно отклонение. Когато Бог създаде човека, Адам и Ева, не трябва да ги бъркате с троичността на Бога. Защото Адам и Ева, мъжки и женски пол, бяха създадени с определена цел. Малахия казва, да, един човек, обаче там е казана целта. А целта е, и още в Битие го казва, да се намножи и да се... да се намножи и да се напълни земята. Защо? От това множество, което тези милиарди, милиони по милиони, които минават през земята, Бог изпраща покана към всички. Дано някои от тях се обърнат към Него и да го приемат. До кога ще продължи това? Докато се изпълни числото. Има определено от Бога число. Какво е това число? Горе има един небесен град, Ерусалим. Страхотен град. Аз ще живея там. Знаете ли в какви улици ще се движа? Не кални, не павирани, не асфалтирани. Златни улици. Това е истина. Писано е в Божието слово. Този град Бог го е приготвил за мен и за теб. Това число означава, понеже ще бъде огромен, това е град, един народ. Един народ ще живее в този град Ерусалим. Това означава, че Ерусалим ще бъде напълнен с много народ. А това, че не трябва да си мислим, че това Адам и Ева могат да ги съпоставим като троичността на Бога е грешка.